Здравей отново в светът на кристалите и минералите. Много се радвам, че отново имаме среща, в която с нова гледна точка да търсим и да намерим кои са нашите най-полезни помощници в този момент. В този канал тук и в тези плейлисти има различни гледни точки, свързани с нашите помощници, камъни, кристали, минерали. Като има за зодиите, има за феншуи, има гледни точки, свързани с това, кои са камъните и кристалите и помощниците, свързани с годишните от сватбите. Една огромна поредица, свързана с всеки ден рожден камък, където понеже всеки ден някой се ражда, всеки човек си има рожден ден, да си чуе разказа за един от основните рожденни камъни. Поредицата, която е за семейството на кварц, също е много интересна. Тази среща обаче е свързана с една идея, която пак идва от Азия, която е разпределила годината, не на месеци, на лунни домове. И така не са 12 месеца, а са 28 лунни домове, лунни имения. Всяко едно от тези имения си има камъче, има си име и носи неговата мъдрост. Така че тази среща е за това. Разказ, свързан с лунните имения и камъните, кристалите, минералите, които помагат там. Имение 22, което се нарича имението на пустинята, елемент земя и трайност от декември 21 до декември 31. Пустинята е трудно място за оцеляване. Място на постоянни предизвикателства и трудни препятствия за преодоляване. Пустинята дава вид на безжизненост, но всъщност е ясно, че много живот процъфтява в нейния труден терен и нейния негостоприемен климат. Животът е приспособим, хитър, предпазлив, внимателен. И тези, които са родени, докато луната преминава през имението на пустинята, са тези, които се научават да приемат живота внимателно и да се адаптират към промените, които откриват. Влиянието на тази луна учи на предпазливост и те го усвояват добре. Това са хората, които работят на опасни места, но не са жертва на опасностите на тези работни места. Те работят на високи места, на дълбоки места, на открити места, на места, които има слаба защита от елементите на природата и всякакви опасности. Когато луната преминава през това имение, номер 22, може да отделите малко време, за да погледнете как живеете и какви рискове поемате. Може да прегледате и своя подход към живота и да видите дали има малко място за повече предпазливост и грижа. Вижте как се променя вашата жизнена среда и насочете усилия да се адаптирате към тези промени, към тези условия, за да може да си осигурите дългосрочно оцеляване и просперитет. Това е времето да се огледате и да видите какви опасности са възможни и да предприемете стъпки за справяне с тях. Камъкът на имението на пустинята е картинен яспис. Талисманната енергия на този помощник е търсене и трансформиране, а
неговата символична сила е камъкът на глобалното съзнание. Разкази за камъни, кристали, минерали от всякаква гледна точка за тези елементи, които сме решили да допуснем в своя живот и да бъдат наши спътници, съратници, компания, за да може този живот да се случва по-лесно. Аз лично за себе си с удоволствие посрещам в своя живот много помощници от този характер. Кои ще посрещнеш ти, кои ще използваш ти, само ти можеш да решиш. Но ето, че отново имаше среща и разказ, свързана с кристали и минерали. Дали това са твоите помощници или не, това кой знае. Това, което обаче аз мога да предполагам, че всеки един от тези разкази може да ти даде нещо, за което да се замислиш, което да е свързано с твоя живот и как твоя живот да стане една идея по-добър, една идея по-цветен, една идея с по-добри резултати, така че ти с радост да продължаваш да го живееш този живот, защото живота обича тези, които го обичат. Затова човек е хубаво да си прави избора. Камъни, кристали, минерали и разкази, свързани с лунните имения и това как едни мили хора от изток са решили да внесат повече мъдрост в своят живот. Аз се радвам, че отново сме заедно в света на кристалите и минералите в тези видеа тук. В този канал има достатъчно гледни точки и елементи, свързани с кристалите и минералите. Ако има още нещо, което те интересува, винаги можем да го обсъдим, да го проговорим. Така че, когато търсиш твоя помощник, да може бързо да го намерим, да разберем кой е правилният помощник за този период от твоя живот. Лично аз предпочитам всеки един човек да използва своите лични рожден ден камъни, защото те са неговите най-специални помощници. Също така са най-прекрасният и най-личният подарък за това, което искаме да подарим нещо на близък човек. Знаем, че диамантите са най-добрият приятел на някои хора, но пък най-специалните камъчета за един човек са неговите лични рожден ден камъни. Разбира се, аз имам една мантра, която е за замяващи кристали и минерали, за замяващи кристали и минерали. Но то това едното не е кой знае колко по-далече от другото. Благодаря за това, че сме заедно в света на кристалите и минералите. И до нови срещи!